Здравейте, приятели! Ще покажем един кратък клип. Промиване на улей. Малко улейче, с което работи в момента Явор Пенев с пресят материал. Каква дължина и ширина е, Яворе? Ширината е малко под 20 см. Дължината? Дължината не съм много сигурен, но не ще кажа. Около 60. 40, да, 60 см. Значи 20 на 60. 20 на 60 с пресят материал. Достатъчно ми е да си метна материала. Както виждаш две доста хубави златинки. Мисля, че много хубаво се виждат на светлината. Златото е достатъчно тежко, за да си бръкна с ръка и да помогна на материала да се изчисти, значи няма къде да... Има хули злато. Няма къде да мръдне. Златото е тежко, както знаете, около 19 пъти по-тежко. От водата. Ето го и пресятия материал. Да, пресята с на по-широко сито да нагарят, защото има данни, че съществуват и по-едри слаба водичка. По-едри златинки. Да, водата ми е слаба и в момента ми е слаба, но аз така обичам да му помагам на материала с ръка вътре в... Да, малко задръства, но в крайна сметка няма задръства, да. Не избяга нещо. Задръства, но така обичам. На мене работи и Любчо. Колегата Любо. Познат точно като Супер Любо от БТК. Супер Любо. Направя една не лоша разкривка. Той също работи на улейче. Сега ще го снимам и него. Много хубаво улейче. Все още не е почнал да сипва материала. Мисля, че е сипал съвсем малко, но виждам и няколко златинки на рифела. Да. Също с пресят материал. Ето как го пресява той. Сито, ръчно направено. Латексова кофа. Хубавото на това сито е, че завихря водата вътре и ми е всичко. От просечена ламарина е. От просечена ламарина. Супер. Любе, пусна ли една кофа вече на уле? На уле е пусна ли една кофа вече? Половин кофа. Половин кофа, след мъничко ще пусна отново. Връщам се на уле на Явор Пенев, който... Продължавам да хвърлям материал върху материал. Значи, когато водата поема материала, фактически златинката почва да се заравя. Така че наистина съвсем спокойно си разджърква материала на няма опасност огледало. Не, няма опасност. На контролния леген няма нищо. Имам допълнително кечета, които и самия улей е с прагове. Значи 1, 2, 3, 4, 5 прага имам, които фактически... Улей е алуминиев, цяло алуминиев. Да, цяло алуминиев. Не е миньорски мух, ами е... самата стелка е мукетна с диагонални и вертикални напречни уребрения. Напречни уребрения има, а пък самите влакна са насочени по течението, така че ако има някоя златинка да се мушне в тях, ако не може да се задържи в напречните, да влезе в самите нарези на мукета. За мен това е една от най-добрите. Да, чувате и леко за озвучаване на един пикник тук. Я да видиш да снимаш там. Сега ще се преместим на запълнение с такова, с улична на Любомир. Ами аз виждам златинки. Сега не знам тук. Значи гледай сега тук в това. Сянката ми пада.
Тук е значително по-голямо улея. Любе, с какви размери е? Метър Значи на... размерите са горе-долу 1:3, метър на 30. Метър на 30, това е и такъв не 95 на стандарт. 31-2 см. Горе-долу така е нека си. Бордове около 7 см горе-долу. Толкова ли са? А? Бордовете са... Бордовете са около 7 см. Самата промивна част с миньорски мъх и рифова такава разтеглена мрежа е 60 см. Има 15 см огледало и на него се вижда всичко, което минава. Да, аз виждам и златинките на огледалото. Да. В крайната част на улея в повечето случаи почти нищо не остава. Почти при добра настройка на водата почти не задръства. Пълни мъха отдолу, малко повече материал за промиване на края, но пък в крайна сметка каквото има, то е там. Не мърда. Ами това е, колеги, дано да е полезно това, което виждате. Мисля, че няма кой знае каква философия за направата на един улей. Важното е там, където се промива, да има злато. За кратко отново при Явор Пенев. Продължава да му наливам. На финала с пресятия материал. Аз лично виждам тук около 15 на 20 златинки, не лоши. Да, Една много добра, това е от един леген пресят материал, мисля, че не е... включително добра. Леко компактно улечето. Няма какво да добавя повече. Много е казано, много е изговорено за улите, много е писано. Това е и нагледно. Скоро ще направим и серия с... надявам се да направим скоро и серия с драги, с няколко вида драги. От 1 цол през цол и половина, 2 и 3 цола. Може би И 4. и 4 цола. Да. 4 цола ще спре рекичката, както виждате, не е... Това е от нас. Спираме камерата да поработим малко. Нека поработим. Че бъде...